От 1 до 6 септември за пета поредна година се проведе морско надиграване и надпяване на Мегдана в Албена. Фестивалът за любителско фолклорно изкуство събра над 400 души от различни кътчета на България. Основната цел на фестивала е представяне и утвърждаване на българския фолклор и традиции, носи и културно наследство, както и представяне на чуждия фолклор и култура в нашата страна. Организаторите на фолклорния фестивал бяха категорични, че не случайно са избрали именно Албена за място на провеждането му. Тук е изключително чисто, подредено. Има страхотна плажна ивица. Това е най-хубавата плажна ивица специално за мен по българското Черноморие. Морето е уникално, пясъкът е много хубав и създава впечатление за една безкрайност. Морето, разбира се, е безкрайно, като го погледнеш, но самия отдих, погледа към морето, хубавия пясък, мирисът на море, няма го на друго място, само тук в Албена е така. Със своите изпълнения и уникални носи и участниците в фестивала създадоха неповторима атмосфера и много цветно настроение. Някои от съставите се представиха с автентични костюми на близо век и предизвикаха любопитството на гостите на Албена. България е с много богато наследство, с много добри културни традиции, с страхотни носи, костюми. В фестивала се включиха любители на фолклорното изкуство от всякакви възрасти. На сцената през различните дни излязоха както деца, така и хора на преклонна възраст. Имаше и международно участие, като се включиха групи от Румъния и Кипър.